Нови преговори между партиите за председател на парламента и за кабинет. Защо ППДБ гласуваха разделени вчера? Ураганен вятър нанесе щети тази нощ във Врачанско и в Софийско, а за утре има и червени кодове за бури в Северозападна България. Медицинските хеликоптери. С ново забавяне България ще иска неустойка от производителя. Международният наказателен съд издаде заповед за арест на израелския премиер Нетаняху. 11 са арестуваните заради срутването на навес на гарата в Нови Сад, отнело 15 човешки живота. Корупцията убива хора, а управляващите имат кръв по ръцете си заради корупция. Добър вечер. Здравейте. Нов опит за избор на председател ще направят народните представители утре. Сега процедурата изглежда невъзможна след 4 провала и първо заседание, което продължава вече 12 дни. Вицепрезидентът отправи остри критики за опасност от влизане в конституционна криза. В режим на изчакване продължава да бъде и бюджетът за до година. Репортерите на Нова с политическата ситуация към днешна дата. Започваме с Михайла Карабельова и отговорът на въпроса: има ли разцепление в ППДБ? Добър вечер. По-малко от 24 часа остават до старта на петият опит да бъде избран пръв сред равни в парламента. На този етап обаче изглежда условията да са повече от отстъпките, на които са готови политическите формации в 51-ият парламент. Заговори се и за вътрешно партийни раздори. Пред Нова от Демократична България бяха категорични. Няма разцепление в коалицията с Продължаваме промяната, след като знаете, вчера именно депутатите на Демократична България гласуваха с въздържал се за номинация на Силви Кирилов. Поставиха и условия за утре. Да, биха подкрепили Силви Кирилов, но ако номинациите на всички останали партии бъдат оттеглени. На този фон днес от Има такъв народ седнаха на масата за разговори с БСП в опит да получат тяхната подкрепа за Силви Кирилов. А на този етап обаче от БСП не са коментирали какъв ще бъде техният ход утре. Иначе реакция имаше и от Възраждане, които също бяха категорични, че биха подкрепили Пили Кирилов, но ако Има такъв народ, ги потърсят за разговори. След като вчера ППДБ се разделиха в гласуването за Силви Кирилов, днес от Демократична България бяха категорични: няма разцепление в коалицията. Ние винаги сме били в дискусия вътре в самата коалиция и тук искам да разсея всякакви слухове за разцепления. Това е разцепление. Не, не е разцепление. И обясни, техните депутати от коалицията не подкрепили най-възрастния, защото имали принципни позиции. Това е плана на Борисов да бъдем вкарани в мнозинство с Възраждане. Бойко Борисов умишлено не си изтегли кандидата, останалите също не си изтеглиха кандидатите. За да бъде развързан този възел, трябва да бъдат изтеглени всички. Ако няма никаква промяна на ситуацията в момента, ще направим същото. Ние отново призоваваме всички политически сили да си оттеглят кандидатите. С пост в социалните мрежи съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков потвърди тезата си от вчера, че няма шанс да управляват с Възраждане, въпреки че депутатите от Продължаваме промяната може да попаднат в едно мнозинство с тях при избора на председател. По думите му, страховете, че могат да работят заедно и след това, се подклаждат от ГЕРБ. В същото време Има такъв народ се срещнаха с БСП в опит да намерят подкрепа при утрешното гласуване. Тук има две решения, ДБ и БСП. БСП казаха, че ще разговарят сега по темата и след това ще вземат решение. За ДБ нямам никаква представа. Тук въобще не съм съгласен с тезата на Демократична България. Аз ще ви задам риторичен въпрос. Ако утре в зала гледаме свалянето на главния прокурор и Възраждане подкрепят Демократична България, какво ще правят? Реакция дойде и от Възраждане, които увериха: никой не е търсил подкрепата им за Силви Кирилов. Бихме го подкрепили, стига да има желание някой да потърси нашата подкрепа. Стига и тъна да седнат и да разговарят с нас и да потърсят нашата подкрепа, защото няма как да даваш подкрепа, която никой не ти я иска. А от Алианса за права и свободи предложиха друг подход, ако и петият опит за избор на председател претърпи провал. Ако в петък не се избере председател на Народното събрание, по-добре
да се даде парламентарна ваканция, да изчакаме Конституционния съд с надежда да се произнесе и да върне правомощията на президента. Защото е очевидно, че ние в момента не избираме председател на Народното събрание, ние правим избор за следващия служебен министър-председател. Каква ще е развръзката, ще стане ясно след по-малко от 24 часа. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Междувременно Конституционният съд образува дело по искането на президента Румен Радев за това три текста от Конституцията да бъдат отменени. Става дума за новия ред за назначаване на служебен премиер за парламент, който действа и при служебно правителство, и за двойното гражданство на депутатите. Докладчик по делото е съдия Борислав Белазелков. Конституционният съд ще се произнесе за втори път по тези въпроси, след като през лятото не успя да събере мнозинство за решение. Различното сега е, че съставът на да е частично обновен. Вицепрезидентът Илияна Йотова определи като безпрецедентна ситуацията с избора на председател на Народното събрание според нея. Това е резултат от последните конституционни промени, заради които основният въпрос вече е не дали даден кандидат за важна длъжност е подходящ, а какви интереси ще представлява той в бъдеще. Благой Цицелков сега по тази тема. Здравей! Добър вечер, Ани. Вицепрезидента Илияна Йотова изрази надежда, че утрешния ден ще донесе решение на безпрецедентната политическа ситуация, в която се намираме, с избора на нов председател на парламента. Според нея рискът парламентарната криза да се превърне в конституционна е висок и затова призова партиите за повече разум. Тя открои и фигурата на бъдещия председател на парламента. Според нея това трябва да е личност, която да донесе спокойствие в парламентарната работа. Йотова също така отчете и тревожните икономически сигнали, свързани с бюджета и дефицита, които поставят страната ни пред сериозни предизвикателства. В капана на собствените си промени, така вицепрезидента Илияна Йотова определи неуспешните опити на народните избранници да изберат председател на парламента. Сякаш по ирония на съдбата, променените текстове в Конституцията се обърнаха срещу собствените си създатели. Заради тези промени в Конституцията днес не може да се избере председател на Народното събрание, тъй като вече партиите не мислят за това дали човека, който ще бъде начело, това е първия пост в държавата, първият човек в държавата е подходящ или не, а дали евентуално той ще бъде добър министър-председател и най-вече чий ще бъде министър-председател. Според Йотова, Конституционният съд е нужно да побърза с разглеждането на делото, с което се оспорва новия начин за съставяне на служебни кабинети. Ние сме в началото на един изключително порочен модел. От тук нататък всички изборни длъжности, които са записани в домовата книга, било то за председател на управителния съвет на БНБ или за омбудсман, всички те ще бъдат претеглени с оглед на това как ще бъдат като министър-председатели и чии ще бъдат те. Вицепрезидента на България изрази надежда. Утре страната ни да има председател на парламента. Това ще даде шанс на президентската институция да започне консултации по съставяне на кабинет. Риска парламентарната криза да прерасне в конституционна е твърде висок. И аз наистина мисля, че партиите ще проявят разум, парламентарните групи, за да може да се отпуши от тук нататък конституирането на Народното събрание, за да може президента да започне с консултациите с политическите партии. Ножът от стабилност Йотова подчерта с тревожните сигнали по отношение на бюджета, дефицита и невъзможността да не могат да бъдат изплатени заплати в края на годината. За новините на Нова, Благой Цицелков. Ето за това ще говорим сега, защото освен преговори за избор на председател на парламента, разговори имаше и за параметрите на бюджета за следващата година. До момента обаче финансовият министър Людмила Петкова е разкрила много малка част от това, което служебното правителство е записало в план сметката на държавата. Какво знаем до момента? Знаем, че се търсят 18 милиарда лева, защото толкова е дупката в държавната хазна. Разчетите показват, че разходите ще скочат с 12 милиарда лева, приходите само с 5. За да се балансира бюджета, правителството предвижда следните мерки. Връщане на 20% ДДС за ресторантьори и хотелиери, връщане на ДДС ставката за хляба и за брашното, облагане на свръхпечалбите на банките, както и вдигане на акциза на цигарите и алкохола. Заложено е бюджетният дефицит да бъде 3%, каквито са изискванията за влизане в еврозоната. Обещано е да не се вдигат осигуровките, корпоративният данък и този за физическите лица.
Припомням ви, част от данъчните закони в страната не са променени от управлението на Тройната коалиция или от 2006 година насам. Какво си казаха днес от Възраждане с финансовия министър Людмила Петкова? Въпрос към нашия колега Георги Карамфилов. Георги. Добър вечер. Възраждаме се втората партия, с която се среща финансовият министър Людмила Петкова. Припомняме, че още преди два месеца тя уведоми, че разходите в бюджета ще бъдат много повече, отколкото приходите. Още тогава тя заяви, че финансовото ведомство е готово с разчет на бюджет, както и с мерки план сметката да бъде балансирана. Но именно депутатите трябва да са тези, които да преценят кои мерки да бъдат въведени. Данъци и осигуровки няма да бъдат дигани, но от днешната среща с Възраждане стана ясно, че е възможно заплатите също да не бъдат пипани нагоре. Нека чуем още от днескашната среща. Пред групата на Възраждане финансовият министър е обяснила, че разходите за до година многократно надхвърлят приходите. Нещо, за което Людмила Петкова предупреждава от почти два месеца. Де факто очакват за следващата година 5 милиарда повече приходи и 12 милиарда повече разходи. Тъй като проектът на бюджет все още не е публичен, за детайлите в него разбираме от партиите. Като приходна мярка, освен връщане на ДДС ставките, облагане на свръхпечалби, служебната власт е предложила и отпадане на лихвите при просочени задължения към държавата. Да може еднократно, ако се бъдат изплатени, да му се опростят лихвите по тези задължения. Друго ново предложение за увеличение на приходите е еднократно облагане на недекларирани пред НАП пари. Ако имате пари, които държите на влог някъде или си ги държите в къщи, но не сте ги декларирали, не може да докажете откъде сте ги взели, да ги обявите и еднократно да платите данък от 15%. Финансовото ведомство по думите на Възраждане е предложило и да се спестят пари от пенсии и заплати. Към момента швейцарското право, което би трябвало да влезе веднага от 1 януари, да не бъде приложено и имат визия, че това нещо по отношение актуализацията на заплатите не трябва да се случи. Според експерти, в тази ситуация правителството няма много полезни ходове. То две неща обикновено се правят. Едното е това, което се споменава, че може да се вземат заеми, другото е да се увеличават данъци. Беше казано, че няма да, не се предлага повишаване на данъците. Не било редно и държавата да се опитва да попълни дупките в бюджета си, прицелвайки се в печалбите на някой бизнес. Просто базата по време на COVID годините е по-ниска, която се взима. И сега виждаме, че всеки сектор, който има някаква печалба, всъщност се превръща в някаква цел на държавата, за да може да се вземат пари от него и да се похарчат по нецелесъобразен начин. Това се случи с държавните предприятия. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Другата важна тема за лошото време е стотици сигнали за щети в Северозападна България заради ураганния вятър, който нахлу в страната през изминалата нощ. Поривите стигаха до 120 км в час и имаше прекършени дървета, съборена изолация на сгради и строителни огради във Врачанско, например. Прекъсване на тока беше регистрирано в почти всичките населени места. В Русе пулсиращ вятър на моменти със скорост до 144 км в час стана причина за спиране работата на пристанищните кранове. Издадена беше и забрана за влизане и за маневри на кораби. Силният вятър преобърна и ремаркена товарен автомобил на Дунав мост рано тази сутрин. Предупреждение от най-високата трета степен, код червено за бурен южен вятър, е обявено за утре в петък в областите Монтана и Враца. Код оранжево е в сила в много райони на Западна и Централна България. Код жълто за опасно силни пориви в останалата част от страната. Но и София осъмна със сняг, с прекършени дървета и с смазани коли. През цялата сутрин аварийните екипи на общината отстраняваха съборени дървета, описваха нанесените щети. Още за това в репортажа на Софи Цветкова. С голяма изненада Симеон Костов намира автомобила си тази сутрин с паднало дърво върху капака. Обяснява, че колата е фирмена. Сутринта ми се обади колегата, че е намерил по този начин. Изненада беше, че цялото дърво е паднало, защото по думите на колегата беше само клон, нали? Което си казах в първи момент, че окей, не е нещо страшно. Но след като видях по снимката, доста се изненадах. Конкретният сигнал е един от множеството сигнали, които получихме. Паднало дърво, в случая, за съжаление, паднало върху автомобил. Реагирахме веднага. Собственика уведомен, дошъл е на място.
Ние срезахме дървото, освобождаваме колата и продължаваме нататък по останалите сигнали. Столичната община, заедно с екипи на пожарната, са обработили десетки сигнали тази нощ. Действията продължават с разпръскване на смеси срещу заледяване. Сигналите за паднали дървета вследствие на силния, наистина много силен вятър. Ние бяхме подготвени, знаехме за предупреждение от силен вятър. Още в ранния следобед на вчерашния ден започнаха да постъпват масово сигнали. И екипите бяха в готовност. Нощта беше тежка. Наложи се да извикаме допълнителни екипи. Всичко е наред. Живот продължава. От общината напомнят на шофьорите да използват автомобили, оборудвани за зимни условия и да шофират със съобразена скорост. За новините на Нова, Софи Цветкова. Сега две съдебни теми. Първо, Висшият съдебен съвет откри отново процедура за избор на председател на Върховния административен съд. Номинации за кандидати ще се правят в следващите 4 заседания на ВСС. Номинации могат да издигат пленумът на Върховния административен съд, най-малко 3 членове на съдийската колегия и министърът на правосъдието. Самият избор е предвиден да се проведе на 20 март до година. Първата процедура за избор на председател на ВАС претърпя провал. Кандидати не бяха издигнати от никого. Мандатът на Георги Чолаков като шеф на ВАС изтича утре. Той обаче остава начело на съда като изпълняващ функциите след безпрецедентно решение на съдийската колегия. Софийският градски съд върна в ареста актьора Димо Алексиев. Според магистратите няма опасност той да се укрие, но може и да извърши ново престъпление. Самият Алексиев поиска да остане под домашен арест, за да се грижи за болното си дете. Само седмица актьора Димо Алексиев остана под домашен арест. Днес по-горната инстанция отново го задържа с мотив, че деянието му е с висока обществена опасност. Има моменти, в които човек слуша едни думи и не разбира съдържанието им. Аз не промявам. Това не е частен случай. То придоби популярност поради личността на евентуалния извършител. Но в същност има множество подобни случаи на лица, които употребяват алкохол, качват се на моторни превозни средства, биват осъждани, след което в изпитателния срок отново го правят. Алексиев има над 40 фиша за нарушения на закона за движение по пътищата, записаха магистратите в мотивите към решението си. Но без да стане ясно какви са те и за какъв период се отнасят. Може ли човек да бъде задържан за това, че има административни нарушения? Какви са най-нормални? Неправилно паркиране, скорост, да, всякакви. Според съда, условната присъда от 2022 година не е изиграла превъзпитателна роля за Алексиев. А самият той в последните си думи пред магистратите заяви, че човек осъзнава какво има, едва когато го загуби. И помоли за домашен арест, за да може да се грижи за малките си деца. Кой беше най-големият страх, който споменахте? Който се случва в момента. Решението на съда е окончателно. Ако Алексиев бъде признат за виновен и в този случай, заедно с наложената му сега присъда, той ще трябва да изтърпи ефективно трите месеца, които е получил като наказание през 2022 година. И другите теми. Масирана акция на магистрала Тракия. В нея участваха екипи на пътната полиция, агенциите пътна инфраструктура и митници. Експерти от главната инспекция по труда също така и данъчни. При проверката са открити нарушения, като полицията е съставила 19 фиша и един акт. Задържан е водач с положителна проба за употреба на канабис. И е открито плик със съдържание, реагиращ на канабис. От служителите на АПИ са съставени 3 акта за превишаване на теглото на товарите, а от служителите на автомобилна администрация 2 за неспазване времето на почивка на водачи. Важни промени в закона за движението по пътищата чакат Народното събрание да заработи, за да бъдат приети наистина. Например, максималната скорост по магистралите да бъде намалена от 140 на 130 км в час. В градските зони да се въведе зона, в която скоростта ще е ограничена до 30 км в час. Как експертите оцениха промените, Катерина Гранчарова събра мненията. Идеята за така наречената зона 30 среща одобрението на столичани. Минават много родители с деца и бързото каране, особено по Шишман, е особено опасно. И смятам, аз и като шофьор и като живущ тук, смятам, че е редно да се спазва това ограничение. Отдавна трябваше да се случи. Дори е желателно да се направи по-специална маркировка в самото начало на улицата, където има училище или детска градина, да се сложат табели училищна зона, която да обхваща поне минимум километър от училището. Според експерта по градоустройство Любо Георгиев, идеята е добра, но е нужен и адекватен контрол.
Виждали сме ремонтирани улици с 150 знака в рамките на 150 метра. По-добър ефект в контрола на скоростта и в осигуряването на безопасност, каквото би трябвало да е целта на такава една мярка. За да станат промените факт, те трябва да бъдат гласувани от Народното събрание. Политическата нестабилност, липсата на адекватно политическо поведение от страна на Народното събрание не дава възможност да бъде прият този законопроект вече цяла година. Целта на тези промени е да се намалят броя на инцидентите и пътищата да бъдат по-безопасни, както за шофьорите, така и за пешеходците. Промените предвиждат камерите от тол системата да се ползват и за измерване на средна скорост. Това експертите намират за добра мярка, но са скептични за ефекта от намаляването на максималната скорост по магистралите. Намаляването на скоростта на автомагистрала от 140 на 130, аз считам лично, че това не е добра мярка. Тези 10 км не са решаващи. Статистиката показва, че тежките пътно-транспортни произшествия на автомагистрала, те стават при скорости много над 140, така че това по-скоро няма да е работещо. Експертите припомнят, че каквито и ограничения да бъдат въведени, най-важната остава личната отговорност. За новините на Нова, Катерина Гранчарова. Доколко промените ще постигнат желания резултат, по темата ще говорим и в интервюто в новините след малко. И поредно забавяне в доставката на втория и третия медицински хеликоптер. Първоначалната заявка беше още една летателна машина да пристигне у нас до края на тази година. За новата промяна в сроковете производителят Леонардо вече е изпратил официално писмо до Здравното министерство. Кога България да очаква следващата си въздушна линейка? Юлия Наева работи по тази тема. Трето отлагане и може би няма да е последното. От производителя Леонардо обясняват, че причината е, цитирам, критичното забавене на доставките на ключови компоненти. Така страната ни ще трябва да разчита на единствената си въздушна линейка поне до края на месец февруари до година. А третата би трябвало да кацне на родна земя преди април 2025. На този етап втората въздушна линейка е в процес на полетни изпитания, а третата е на поточна линия и е сглобена на около 60%. Припомням ви, че първоначалната заявка беше страната ни да разполага с още една летателна машина още през месец юни тази година. Сроковете обаче бяха нарушени два пъти – с писма до Здравното министерство през май и през октомври. Равносметката до сега – очаквано забавене от 183 дни за втория хеликоптер и 90 за третия. А ако последните заявени срокове за доставка на двете машини бъдат спазени, на Леонардо ще бъдат наложени неустойки за над половин милион лева. И още една здравна тема. Частен инвеститор с намерение за ново болнично заведение. Теренът е избран, а рекламата подсказва, че там ще има и детско отделение. А Държавната национална детска болница трябва да бъде готова до средата на 2028. Все още обаче не е изяснен нейният правен статут. Ще изпревари ли отново частната инициатива държавния проект? Ето някои отговори сега. Половин година след като беше направена първата копка за изграждане на детската болница в квартал Горна баня, вече има утвърдена структура и капацитет. Педиатрията ще разполага с 400 места и 26 отделения. В момента е етапа на разработване на функционалната програма на болницата. Това е може би един от най-съществените моменти, в който се определя абсолютно всяко едно помещение в детайли. По наша информация би трябвало февруари месец да е готово. Правният статут обаче поне за сега е на етап изчакване. От Обществения съвет още през май са изпратили становище до здравните власти, за да разберат кога ще бъде определен той. Важно е по няколко причини. Първата причина е, че в точно тази част от закона се регламентира разрешението за откриване на нови бройки легла. Определянето на този статут ще даде информация за модела на финансиране на болницата. На този фон строителството на частни болници продължава. След като инвеститорът се отказа от първоначалното си намерение да издигна лечебно заведение, разкривайки педиатрично отделение и даде заявка, че ще смени името на болницата в София. Днес на метри от летището виждаме, че има заграден терен. От Търговска лига обаче са категорични, че надписите, които виждаме, всъщност нищо не означават и че не са променили позицията си от преди половин година. Повече конкретика не дойде нито от инвеститора, нито от Здравното министерство. От ведомството допълват, че яснота относно бъдещето на инвестиционния проект
законопроект може да има, след като се произнесе Върховния административен съд. За сега е ясно, че визията на здравните власти за статута на държавната педиатрия е тя да бъде изградена като център за обучение на студенти и специализанти. Сега на дневен ред е издаването на виза и проектирането на сградата. Частната инициатива не може да бъде спряна и не бива да бъде спирана. Ние през цялото време сме апелирали за това държавата да си влезе в ролята, дори терена да бъде разчистен утре. Има още важни стъпки, които трябва да бъдат извървяни, за да може болницата да работи както трябва. За новините на Нова, Юлия Наева. От света Международният наказателен съд издаде заповед за арест срещу израелския премиер Бенямин Нетаняхо по обвинения във военни престъпления в ивицата Газа. Същата заповед беше издадена и за бившия министър на отбраната Йоав Галант, както и за лидера на Хамас Мохамед Дейв, за когото има непотвърдена информация, че може да е убит. Обвиняемите рискуват арест, ако пътуват в чужбина. Главният прокурор на съда поиска арест още през май, като заяви, че има обосновани предположения, че Нетаняхо и Галант носят криминалната отговорност за масовия глад в Газа, който е военно престъпление и престъпление срещу човечеството. За Дейв обвиненията са същите, плюс убийство, мъчения, изнасилване, както и взимане на заложници. Украйна обяви, че Русия е изстрелила междуконтинентална балистична ракета по град Днепър. Ако тази информация бъде потвърдена, това ще е първата употреба на такова оръжие в тази война. В публикация на украинските военновъздушни сили се посочва, че ракетата е била изстреляна рано тази сутрин от руската Астраханска област край Каспийско море. Изстреляни били още 8 други ракети, като 6 от тях са били свалени от противовъздушната отбрана. Американски представител обаче е заявил пред Reuters, че става въпрос за ракета с среден радиус, а не за междуконтинентална балистична ракета. В Сърбия 11 души бяха арестувани за срутването на навеса на гарата в Нови Сад, което взе 15 жертви. Прокуратурата там обяви, че те са задържани по подозрение за криминални действия срещу обществената безопасност. Сред оставените в ареста са двама строителни инженери, извършвали надзора, както и проектанта. Опозицията и множество граждани многократно протестираха, обвинявайки за инцидента корупцията в правителството, довела до некачествено строителство. Управляващите отричат тези обвинения, но министрите на транспорта, на строителството и инфраструктурата подадоха оставки, както и шефа на Държавната железопътна компания. Корупцията убива хора, а управляващите имат кръв по ръцете си заради корупция, повърхностна и некачествена работа, схеми и клиентелизъм. Ето защо гарата в Нови Сад беше построена некомпетентно и 15 души се оказаха под 50 тона бетон преди 21 дни. Всяко обществено съоръжение, изградено от това правителство през последните 12 години, е било на цена от 3 до 10 пъти по-високо от пазарната и не е било предмет на публичен търг. Договорите са предимно тайни и са сключени с различни подизпълнители, свързани с режима, които очевидно са създали некачествени проекти. А след встъпването в длъжност на новия американски президент Доналд Тръмп през януари, експерти прогнозират, че икономическата криза в Германия ще се задълбочи. Това неминуемо ще даде отражение и върху икономиките на страните в Европа, включително и в България. Кореспондентът ни в Германия Натали Пашева с прогнозите. Германската икономика е в застой от 2 години. Компаниите не инвестират, а много потребители не купуват. Големият проблем е изключително лошото настроение и големият песимизъм по отношение на икономиката. А това ограничава инвестициите и частното потребление. Слабият износ оказва негативно влияние и върху други европейски държави, като България. Германия продължава да бъде най-важният търговски партньор на България и кризата в германската икономика няма как да не даде отражение на българския пазар. Има обаче и позитивни примери за развитие, казва Соня Миклай, главният управител на Германо-българската индустриално-търговска камара. Аз бих погледнала позитивните примери, като IT-сектора. Това е сектор, в който германските компании изграждат все повече центрове за споделени бизнес-услуги в България. Тези фирми все повече използват силните страни в България, както и потенциала, който има страната в тази сфера. Да вземем, например, фирма, която е дейна в различни страни по света и е съсредоточила счетоводството си в България. Какво следва в следващите месеци?
Изборът на Доналд Тръмп е много лоша новина за Европа и особено за отворените икономики като Германия, тъй като Тръмп обяви наказателни мита от 60% за китайските продукти и 20% за всички продукти, включително тези от Европа. Това се отразява особено тежко на икономики като тази на Германия, която изнася много, и това е като ефект на доминото. Ако Германия може да изнася по-малко за САЩ, тогава тя се нуждае от по-малко ресурси от други страни, като например България. За новините на Ново от Германия, Натали Пашева. И на фона на прогнозите за криза, една новина, която е малко странна, но и любопитна. Един банан, залепен с тиксо за една стена, беше продаден за 6 милиона и 200 хиляди долара на търг Сотбис. Арт-произведението, заглавено комик, е дело на художника Маурицио Кателан. Инсталацията беше първоначално оценявана на около 1,5 милиона долара след наддаване от 7 претенденти. Офертата е била подадена от името на Джъстин Сун, китайски колекционер и основател на платформата за криптовалути Tron. Но за какво да помислим наистина сега? Спорт и времето. След малко ще се видим в интервюто. Останете с нова.